Здравейте, фенове, днес е Клан ТВ. Аз съм Крис и вие сте с Need for Speed Underground 2. Това е по заявка от Go Games. Както казах, Need for Speed Underground 2, но мод за тази игра. Winter мод се нарича. Така, ще ме извиняват за неразумното каране. Просто не съм играл играта от много време. Имах малко проблем с инсталирането на самия мод, но след това изтеглих оригиналната игра и просто го моднах саморъчно. Въобще на мен не ми харесва мода, но сме длъжни да ви изпълним вашите заявки, така че нека видим в това първо състезание как ще се представим. Опа. Съвсем различно каране е. Значи, супер много се хлъзга тази кола, като е на такава настилка. Не знам защо как така са го направили. Но има наистина много голяма разлика с първата, с оригиналната игра. Тук ги воря с доста, но с това мое каране не знам до къде ще го стигна. Въобще не съм гледал настройките на какво играя. Така. Продължавам да ги вода, което е много интересно. Изтеглил съм някакъв елементарен сейф, колкото да ви покажа по-такахо и коли, а не да караме с някакви бъркуди. Картата е доста малка и виждате за минута и 47 секунди. Така. С 6 секунди и 4500 ги вода, така нека продължим да видим какво друго може да направим. Значи, както виждате, изцяло е променено всичко. Тук дето сменят колите също. Отзад има някакви момичета съпоставени. Сега ще вляза в кариерата. Да видя. Първо ще изберем една хубава количка. Значи, както виждате, сейф е много добър. Андрей се казва. Някои от колите са малко така тъпички направено, но не знам защо. Но има някои деца не изключително много добри. Точно по мой стил. Skyline на мен много ми харесва. Много добър е направен. Така че се пуснем с него. Окей. Така. И излизаме в света. Малко лагва, това е от самия мод, не знам защо така. Също така е и бъгнат леко, както виждате, черна насилка има пред нас малко. Определено Skyline се кара по-добре от предишната кола. Бягай бе. Йей! И също така много по-добра графика предоставя този мод. Както виждате, джамовете са по-добре направени, като се ударите и малко ги напуква май. Като че ли? Не знам дали в оригиналната е така, но аз мисля, че това е малко по-добре като графика. Като изключим тази черна настилка, просто е много добре. Аз не мога да карам. И сега сигурно прота ще кажат: какво е то, бе? За какво кара така, бе? Смятам да фана някои от тези, дето се задат покрай мен. Дето карат покрай мен по-точно. Аз не мога да карам много зле. Нека видим някой. Ми харесва как е направена мен, защото... Аре бе, чакай. Аре бе, ела тук бе. Така, сега дай им колко, 300 метра май нещо такова трябваше. С 300 метра трябваше да го вода, нещо такова. Или повече. Гледайте горе в ляво, за какво става въпрос. Сега като го изкарам на магистрала ще го изям.
Понеже Skyline е много по-добър от неговата кола. 200 метра. Да, 300 метра трябва да го вода. Трябва ми нитро малко. Но и без нито ще го мина 31 секунди. И 100 долара спечелих. 305 км в час. Много добре. Не знам колко е максималната скорост на тази кола. Но нищо не мога да видя от тази чернилка. Така. Нека сменим колата. Да видим за какво става въпрос. Ще скокнем до гаража, както се казва в тази игра. Лансъра е добър, но с тези фарове и тази боя леш. Гаража не е променен като цяло много. Субарото, цигънско, Skyline е добър, както видяхте. Има само 5 коли, гати. Леш. Не ми хареса още. Ще хвана Мустанга, да го изпробвам малко. Да не за какво става въпрос. Окей. Сега, нека видим как ще се прави с Мустанг. Ще го изпробвам сигурно на магистралата. Има и качели малко повече блър, наслагам върху играта. Като че ли, не знам. Оле, как се разминах. Точно при магистралата ли бе? Окей, да напънем тук малко повече. Да видим как ще се справи. Много по-слабо, според мен. Дигна ги 300 почти, но... Не. Управлението е по-добре. На тези ми виках млекарките. В принцип с хамъра и като сложих един трейнер, просто ги правих леш. Слагам трейнер и... с хамър, защото е по-тежък, се силен срещу тях и като ги удара и обикаля целият мап за няколко секунди. Много смях просто. Тогава, преди години да играеш Most Wanted, това да е Underground 2, извинете, беше голяма газария. Сега играеш Battlefield 3 на Ultra. Не знам дали това е от самия мод или дали е от мен, но това черното е много досадно. Черната настилка вместо бяла. Може и да е от настройките на самата игра, не знам. Така. Обиколихме горе до града. Дрифт. Тук тази игра, да, може да се дрифти. Ако не знаете. Има и тренери за тази работа, но в принцип може и без тренери да се направи нещо. Колкото и да е малко, но аз съм прекалено слаб за нещо. Дай му газ! Газ до марината, както се вика. Така. Това беше любимото преди да го правя. Много яко. Не можа да го фана. Ей, чаках да го изям. Като карабик. Добре. Малко ще пообиколим още да разгледате как стои играта. И това ще бъде за този епизод и този мод на Need for Speed Underground 2.
Сега искам да пробвам нещо. Е, не. Преди като бях по-добър ги правих тези неща. Като се научих да играя по-добре и е така минах от тука. Без забавям. Супер яко беше. С някакво такова на дрифт. Но, явно вече не мога. Така. Нека по-мо съберем малко нитро. Сега ще видите как ще го направим. С дрифт е така, хоп. Или просто като минавате близо до колите. Не съм пробвал преди дрифта. Фал. Така. Голяма атракция. Просто играта за годините си е прекалено добра. И това е една от най-добрите игри на EA Games някога правена. От 2004 е играта. Много се плъзгаш, бе. Не съм свикнал да дрифта много с тази кола и изобщо на тази игра. Нека видим, ето тук на следващата пресечка как ще се правим. Пак го взе. Много добре. И както казах, Блъра идва малко повече в тази игра. Нека пробваме тук. Фейл. Окей, дай ми за сила съм се излагал. Може да моднете самата игра, ако искате. Има... напишете просто в Google Need for Speed Underground 2 Winter Mod и сте гледате фейловете нужни за играта и просто ги добавете в директорията на оригиналната Underground 2. Така, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало и по-специално на GoGo Games. И чао! Awesome!